Дами и господа, в 120 минути следва една история, която със сигурност ще ви е интересно да видите как продължава. Това е историята за българската връзка в музикалната кариера на италианската рок-дива Джана Нанини. Преди месец ви показахме как Вяра Деянова занесе на Джана писмо от оперната прима Мария Клинчева, една от емблемите на Старозагорската опера. Историята продължава сега. Едно писмо от България развълнува Джана Нанини седмици преди концерта в София. Писмо от любимата й учителка Мария Клинчева, родом от Панагюрище, една от емблемите на Държавната опера в Стара Загора. Толкова дълго се опитвах да я открия, с години се опитвах да открия адреса на тази жена и сега вие я върнахте при мен. Трябва да се срещнем, Мария. Ще бъдеш мой най-скъп гост. Искам да се срещна с теб. Никога не те забравих. И във всичките си интервюта разказвам за моята учителка от България. Учителката на Джана, Мария Клинчева, е прима на Старозагорската държавна опера, където е пресътворила 47 роли. След като завършва музикалното си образование в България, Мария продължава в Академия Киджана, учи майсторски класове в Рим и в Флоренция, а с Джана се срещат в Сиена. Джана беше на 12 години, аз бях на 25 в Сиена, тя е от Сиена. Попитаха ме в Киджана дали искам да преподавам на едно момиче от известна фамилия и аз се съгласих. Джана беше от малка, независима, луда, правеше онова, което искаше и така спечели. Защото родителите й, специално бащата на Джана, не искаше тя да стане певица. Казваше ти, сей негата, казваше, нямаш качество да бъдеш певица, нямаш глас. В дома на Нанини Мария Клинчева е приета от душа и сърце, буквално като член на семейството. Стаята й беше така, тя обичаше парцалените кукли и когато казах, Джана, ми хайде малко си подреди стаята, тя казваше, аз не мога да бъда като теб. И защото аз имам камериерки. Ако нямах камериерки, щях да бъда като тебе и щях да си подреждам стаята. Следват години на разминаване на ученичка и учителка. Джана имала планове отново да работи с Мария, но заради ангажименти на оперната артистка, те не могли да се осъществят. До миналия месец, когато получава писмо от София. Ето, тук си, Мария. Ето тук. Джана за мен е в душата ми. Дори да не бях я видяла цял живот, щях да я обичам. Концерта на изпълнителката на едно италианско лято и ученичка на Мария Клинчева ще е на 26 април в НДК.